Петте най-добри електрически коли през 2025 година. През 2025 година светът на автомобилите вече доста се промени. Все повече хора мислят не просто за цена и дизайн, а и за екологията, разходите за поддръжка и удобството. Електрическите коли стават все по-популярни, защото нямат емисии по време на движение, по-евтина е поддръжката им, а благодарение на развитието на батерии, шофирането с тях става все по-удобно. Пазарът расте. В България, например, регистрираните електромобили през 2025 година са 17% повече спрямо предишната година. Но не всички електромобили са равни. Някои наистина изпъкват с баланс между цена, пробег, комфорт и нова технология. Ето моят списък с петте, които според мен през 2025 година са сред най-добрите и най-разумните избори за град, за дълъг път и за ежедневие. Номер 1. Hyundai Ioniq 5. Баланс между дизайн, комфорт и цена. Ioniq 5 е един от електромобилите с най-добър баланс между цена, функционалност и модерна технология. Той предлага просторен интериор, модерно оформление и комфортен заден салон, подходящ както за градско, така и за пътувания. От гледна точка продажби за 2025 година, Ioniq 5 е сред най-продаваните електромобили, значително пред останалите в своя клас. Освен това, комбинирайки разумна цена и добър пробег, представлява среден път между евтините градски коли и премиум класата, удачен избор за всеки, който иска качество без да плаща прекалено много. Номер 2. Hyundai Ioniq 6, за тези, които търсят пробег и комфорт. Ioniq 6 впечатлява с много добър пробег на батерия, едно от най-високите за електрическите автомобили в своята категория. Дизайнът е елегантен, с аеродинамична форма и съвременни линии, което го прави подходящ за хора, които ценят стил и комфорт. Благодарение на модерната архитектура и голямата батерия, Ioniq 6 е удобен както за дълги пътувания, така и за ежедневна употреба. Добър избор, ако искаш електромобил, който да замени класическа кола за всичко. Ако търсиш електричка с добър пробег, комфорт и модерна визия, Ioniq 6 е сериозен кандидат. Номер 3. Ford Mustang Mach-E, спортен дух и практичност в едно. Mach-E донася спортно усещане и добър пробег, често е сред най-препоръчваните електромобили за семейства и хора, които искат динамика и ежедневна практичност. Интериорът е модерен, а пространството, подходящо за семейства или малки групи, което прави Mach-E гъвкав избор за различни нужди. Той комбинира сполучлива смесица между SUV кросовър практичност и спортен характер, така че е добър, ако искаш електромобил, който да е едновременно приятен за шофиране и удобен в ежедневието. Mach-E очевидно е силен избор, ако държиш на гъвкавост, стил и баланс между комфорт, пробег и динамика. Номер 4. Chevrolet Equinox, достъпна електрическа алтернатива с добър пробег. Equinox се откроява като достъпна електрическа кола с впечатляващ пробег, добър вариант за тези, които искат електромобил, но с по-ограничен бюджет. Комбинацията от по-ниска цена и приличен пробег плюс достатъчно оборудване я прави разумен избор за първи електромобил, особено за хора, които тепърва навлизат в света на електромобилите. Ако не ти е приоритет луксът, а качеството на основните функции, Equinox предлага стабилна стойност за цената. Тя е добър, прагови вариант между евтините градски електромобил и премиум модерните кросовъри, особено ако искаш да имаш кола на ток без да плащаш твърде много. Номер 5. Renault 5 E-Tech, градски електромобил с характер и модерна визия. Renault 5 E-Tech е новият електрически модел на Renault, който през 2024 и 2025 година се появява като свежа и достъпна алтернатива за градско шофиране. Той е компактен, лесен за паркиране, с по-ниски разходи и подходящ за ежедневни нужди, особено в градска среда. Ако търсиш електромобил, който е удобен, икономичен и непрекалено скъп, но с модерен дизайн, Renault 5 E-Tech може да бъде много разумен избор. За хора в град, които искат първа електрическа кола и не се нуждаят от голям пробег или простор, това е отличен старт. Изборът на електромобил зависи от това какво ти трябва. Ако искаш балансирана, втора кола, която да върши всичко, Ioniq 5 е сигурен и разумен избор. Ако често пътуваш и искаш максимален пробег плюс комфорт, Ioniq 6 заслужава внимание. Ако искаш спортно шофиране плюс ежедневна практичност, Mach-E блести с гъвкавост. Ако имаш ограничен бюджет, но искаш електромобил с добър пробег, Equinox е добра алтернатива.
Ако търсиш основно градска кола, евтина поддръжка и лесно паркиране, Renault 5 e-Tech е подходящ избор. Също така преди покупка обмисли наличието на зарядни станции около теб, особено ако живееш извън голям град, и реалния пробег, който получаваш при твоя стил на шофиране. В заключение, електрическите автомобили вече не са просто екологична мода. През 2025 година те са реална, практична и разумна алтернатива на традиционните коли. Петте модела от този списък показват колко широк и разнообразен е вече изборът на електромобили, от комфортни и модерни семейни автомобили до компактни и градски решения.